Добре се справи Цончев с играч в бяло. Продължава неговия пробив. Тук се опита да си спроси нарушение, нямаше такова. Бързо подновиха играта домакините. Росен Иванов вляво, само че атаката на Етър се развива по дясното крило. Остро центриране и отново Веселинович над всички. А заради сериозното спиране около контузията на Наско Янков, продължението ще бъде от 4 минути. Чавдар Ивайлов имаше възможност. А Марко Веселинович продължава с доброто си през. Оживи и двата отбора. Подаване сега за Димитър Илиев. Надигра категорично вторият отбор на ЦСКА с 4-1. Стана въпрос по-рано през днешния ден. Хебър загуби като Масура за Родопски. Продължава играта, няма нарушение срещу гръцкия защитник Севлиево. Няма и добро продължение на атаката на Етър след това. Цончев е изпреварен от Веселинович.